И здравейте, хора от YouTube. Аз съм EvertBG и днес снимаме в BTXCraft на Survival. В момента сме до къщата ми. Тук направих леко допълнение, не знам, просто ми дойде. И да, днес, да видим дали са се опекли. Опекли са се. Ние събрахме тези неща, исках да ви ги покажа. Освен диамантите са си мои. Събрахме лапис. Само да Събрахме лапис, за да си енчантнем тази кирка. Защото без лапис не можем. Така че да отидем в другия хол. И да, съжалявам, че не съм снимал клипче от горе-долу доста време. Просто имах работа, трябваше да оправям някои неща, трябваше да ходя някъде и така, но вече е добре и ще си направим тази кирка. Форчане на efficiency. Да, добре си е кирката. И това общо взето е хотела. Забранено. Да, това го знаете. Това е бара. И който иска може да влезе в сървъра. Да, може да влезе, може да играе с мен. И да. Може би някои хора ме знаете от VBOX, но аз казах, че няма да снимам в YouTube. Вие ми казвахте кога ще си направя YouTube канал, но сте спряли да ме търсите сигурно и заради това. И изведнъж реших да се направя. Добре, може да отидем на LARP Shop, да си купим нещо. И да. Да видим сега. Якия Гого. За да ти участваш в клипа ми. Ето ти е едно спойлер. Sell Diamond 1. Аре. Толкова. Да натрупаме още пари. Добре. Сега. Лапис. Може да си купим примерно. Да си купим. Много скъпо по това. И добра цена. Ще един 3 стака. Ще ми трябва все пак. И ще един момент само. Добре, и за сега върви добре. Това е нещо, не знам, аз още не съм разбрал какво е това. Нека се отидем до холма. В другия епизод може би ще си направим долен етаж. Сега само купихме кварца. И тъй да отворим. Това, ако не знаете, аз го сложих. Отбелязвам. И това общо взето беше от това видео. Не беше много дълго, съжалявам, просто ще снимам друго видео, което ще бъде по-дълго. И това беше от мен. Дайте палец нагоре, ако ви харесва видеото. И ако искате да ме следите, се абонирайте за канала. И да, довиждане.